Това е нормалното за една държава, да има свое правителство. И така всички се надяваме, че личните интереси, тясно партийните интереси ще бъдат преодолени в името на общото благо. А според вас, защо нас ни занимават с тетозаразрядни проблеми, а всъщност основните неща, които са на дневен ред, се заобикалят? Ами защото стана една кардинална подмяна в нашето общество. Маловажните проблеми станаха важни, като че ли политиците забравиха, че министър значи слуга, слуга на народа, слуга на хората. Затова се издигаш на някакъв по-висок пост, за да служиш на другите, а не за да служиш на себе си. Ето тази кардинална подмяна е в основата на всичките ни бъди. А според вас интелигенцията какво може да направи в тази ситуация, за да помогне ние да излезем от дълбоката криза, в която се намираме? Интелигенцията би могла единствено да говори, да убеждава, да споделя, да потиква. Това е единствената нейна роля. Това е ролята на словото. Вашия призив какъв е? Моят призив е да се гласува и да се съсредоточим в така следващата стъпка.